Здравейте, Жени Костадинова. Радвам се, че сме заедно днес на Рупите, чествайки 110 години от рождението на Ванга и 25 години от заминаването ни. Идвайки насам, си мислих колко много светлина, вяра и любов е дала Ванга на толкова много хора и стъпвайки днес тук, сякаш наистина ги усетих в очите на хората най-вече. Така е. Ванга не случайно я възприемат българите, всички ние, като духовната майка на България. Ванга беше като бялата лястовица. В онези години, в които вярата беше забранена и дори влизането в храм подлежеше на санкции, пътя към Ванга беше свободен, беше благословен. На нея силите са и дали така тази мисия, този път да помага на българския народ в едни от най-трудните му атеистични години. И когато изгубили вяра, изгубили ориентир, съкрушени от житейски несгоди, болести, хората не знаят към кого да се обърнат, няма Бог, няма храм. Пътят е един. Пътят е към първо Петрич, а после и към Рупите, където в последните 20 години от живота си Ванга приема посетители. Днес също, както и много други години на този ден или на 14 октомври, се срещам с хора, които допълват и допълват образа на Ванга, разказват неща, които за първи път чувам, штрихи, детайли, които осветляват образа й. И ето днес тук на празника е дошъл един мъж, Алексей от Унгария, с който тя става близка по стечение на обстоятелствата и му казва: с теб имаме много силна духовна връзка и ти ще идваш често при мен, имам какво да ти казвам. И този човек много живописно описа как 50-те години се среща за първи път с нея и пред къщичката и в Петрич хората са идвали с каруци, спяли са върху юргани, пълна, тя е една малка уличка, пълна е с хора, които чакат от Ванга две думи, напътствие и посока за решение на техен проблем. Ванга беше, е и остава да бъде точно този символ на вярата в Бог и на добротата, която човек трябва да носи и да споделя с другите, защото и последните и думи преди да напусне тази земя бяха: обичайте си и си помагайте, Бог ще даде на всеки според делата му. Не се шпиондисвайте и не си завиждайте. Ако можем да направим един паралел на нейните думи и нейните послания към българския народ и днешните времена, които сякаш са толкова много разединени, правят ни толкова много разединени, какво би ни казала Ванга днес, ако беше жива? Първо и последно, вярвайте в Бог. Дори когато хората идват при нея, тя казва: в Бога не вярвате, а искате да ви помага. При мен без вяра в Бога да ни идвате, защото не аз, Той ви помага. Ванга винаги е казвала, че България и българския народ ще се оправи, когато се обединим, когато се обърнем с молитва към Бог и когато станем по-добри един към друг. Това са вечните и послания и към нас, българите, и се отнесено към хората от целия свят. Но тя казва, че България ще греши до тогава, до когато българина не се обърне искрено и честно с молитва към Бога. Тя казва, българите са неверници, затова страдат и се мъчат като грешници. Казвала го е под различни форми, пред различни хора през годините. Другото, винаги е съветвала политиците, които са се тълпяли пред дома й, да са заедно. Само единението ще ни спаси.
И винаги е казвала, когато веднъж в едни избори намесват името ѝ, и тя цитира: Ванга казала тази партия, Ванга била от тази партия. Ванга не е от никоя партия. Моята бюлетина е божествената. Един е Бог и в него вярвам. Него тача и на него се надявам. Винаги зовеше за вяра, винаги зовеше за смирение и търпение. И изплаква душата ѝ, ужасена, наранена, покоросена от човешката злоба и завист. Тя казва, че това са едни от най-големите врагове в душата на човек. Завистта, на другия да подлееш вода. Тя дори казва, ще види човек едно хубаво цвете и на него ще завиди. Възмущава се много и страда много от тези наши човешки страсти, които това са моралните и послания. Аз много благодаря, че посоката на нашия разговор е тази. Винаги тези послания на Ванга остават в сянката на това какво казала за едно събитие или друго, предсказала ли едно събитие или друго. Тя казва основни неща, в които обаче може да се вслуша само този, който е озарен, този, който е пробуден. Пробудената душа може да чуе сакралните и истинските послания на Ванга. Освен вярата, добротата, добрината между хората, да си помагаме и да сме заедно. Иначе е говорила по толкова много теми, но тя казва, ако няма това в основата, ако децата не учат вероучения, тя казва, в тези години, но да учат за религиите и за добродетелите, които те дават, тя казва, кой иначе ще научи децата на добро? Кой? Улицата ли? Виждала е промените, които предстоят и в България, и в света. Ванга си отива 1996 година. Това са първите години на промените. България тръгва по един труден път. Тя между другото, много точно определя цялата така наречена демокрация, целият този път, по който вървим, с едно изречение пред Любомир Левчев. Тя казва, лошо, Любчо, лошо идва. Парите сменят своето място. И много такива послания, които е казвала, но тя знае, че каквото и да им каже и на политиците, и на хората, и на тези, които я търсят за помощ, човекът не може да избяга от своята съдба. Тоест, той не може да измине пътя си по-рано, отколкото му е определено. Свободната воля е нещо свещено, казва Ванга. Господ изпитва човека чрез неговите избори. Всеки има великото свещено право да избира по кой път да тръгне. Как всъщност тя е избирала да помага? В смисъл, имала ли е своя молитва и по начинът, който, тъй като и тя е казвала, че на всеки може да се помогне? Колкото до ритуалността, да, специално в къщичката и в Петрич имала една молитвена стая, в която всяка сутрин е влизала преди да започне да приема хора. Аз съм влизала в тази стая, има иконата на Исус Христос, на Богородица, правила е своите молитви и е започвала деня, но като и тя много интересно казва за самата себе си, когато иска да обърне внимание на хората, че тя е само проводник и казва, този глас в мене не е мой глас, това е божествен глас, световен глас. Тоест, искала е да им обърне внимание, че заставайки пред нея, те все едно застават пред Господ. Защото тя е проводник на тези сили, които искат да помогнат на всеки човек, казвала е, всеки човек има по двама духовни водачи от невидимия свят, които вървят с него. Как става самия разговор с посетителите ѝ? Тя казва, че чете човешката съвест. Още с заставането на човека пред нея, тя казва, че вижда каква е неговата душа. Ванга казва, че има бели и черни души. Млади и стари. Но, казва, на лошите хора, черната не можеш да я направиш бяла. Тоест, идват си хора, които носят по
трудна съдба, натрупани кармични уроци от предишни животи, които човек трябва да си измине пътя, да плати и чрез грешките си, и чрез страданията си, защото страданията са път към осъзнаване и път към просвещаване на душата. И какво ще каже на съответния човек, зависи много и от канала, който има и какво и се подаде, зависи той за какво идва. Пред Ванга са заставали и добри, и лоши хора. И тя казва, виждам на челото му пише, аз съм убиец, аз съм предател, аз съм крадец, всичко вижда. Казва на един човек, абе виждам твоята душа гола, както цяла пред мен е така, както ти ме виждаш, бе човек. Но в същото време пред близкия казвала, добър, лош, престъпник, убиец, светец, аз на всеки съм призована да кажа, ако мога да помогна. Да, случвало се, има ситуации, в които тя не може дори да сдържи, но вече чисто по-човешки, защото и тя не е светица, самата тя е казала, аз не съм светица, мъченица, да, но светица не. Вижда, че този човек е много грешен, че много има много да изплаща и тя се опитва да, така, да е спокойна и да му каже какво да... как да промени съдбата си, но дали той ще възприеме или не, изборът е негов. Най-така разочарованите от Ванга са тези, на които тя е върнала или е казала, ще дойдете след седмица, 10 дена, 20 дена или дори ги е изгонила. Обикновено това са случаи, в които тя вижда смърт на близък и става нервна и неспокойна, знаеки, че не може да каже това на човека, за да му съхрани присъствието на духа и вярата. Тези, които са можели да понесат такава вест, тя е казвала. А другите, които така я изваждат от равновесие, са хора, които я занимават с така... Дребнавостите, да. Какви ще са числата от тотото и такива неща, които и губят и времето. Така много пъти съм разсъждавала върху темата, че всъщност Ванга идва по времето на учителя, заедно с още друга група български пророци, такива, които днес смело можем да твърдим, че ние наистина нямаме. Тоест, те идват в едно време, заедно с учителя. Какво подготвят те? Какво дават? Идват, те ясно, че идват с точно определена мисия, а и след това, като погледнем живота на всеки един от тях, виждаме, че всеки един от тях е бил подложен наистина на доста сериозен изпит и много изпитания. Ами общо взето става това духовно ядро много силно в навечерието на Втората световна война и след това при идването на комунизма. Сменя се изцяло системата, Бог е отречен, идва социализма и те са знаели, че на хората ще им стане много трудно без вяра. Все пак това е един период доста мрачен от историята на човечеството въобще, в който, така ще използвам и нейните думи, на кой ще ви оставя сега, казва Ванга, когато си тръгва. Тоест и българският народ остава сиротен, остава без духовни опори. Тоест, за мен те идват във време, в което да подготвят и да дадат, да засилят вярата, да дадат този импулс на увереност, че когато човек е с Бог, въпреки външните забрани, той е силен. И каквото и да му се случи в живота, каквото и да ни се случва в живота, да не забравяме, че един е Бог и той е в нас и над нас и той ни ръководи, а не външните условности, било то на системата политическата или други, които са временни. И учителя го казва, и Ванга го казва. Знаем кога си отива и учителя, 44-та година. Впрочем, но те са имали и двамата, аз знам, за среща между
дядо Влайчо, Ванга и учителя. Да, в братството на Изгрева са били веднъж заедно и така дори учителя ги подканя, след като са направили своя братски обяд, и той им казва: хайде сега, сестра Ванга, ти кажи нещо на Влайчо, брат Влайчо, и той да каже нещо за нея. И Ванга каза: ти повече няма да продаваш тикви на пазара. Т.е. тя вижда, че той ще бъде заточен. А пък той казва: пред твоята къща ще се тълпят много хора и от сутрин до вечер ще има много хора при теб. Това са големи, ако добавим и Слава Севрюкова, и преподобна Стойна, това са все тези светли души, които в онова трудно време, което е предстояло, са ни подготвили за нашия личен път към вярата и към вечните стойности, които крепят духа и го водят към светлината. Без това не може да има напред наистина в нищо. И много е тъжно, че за непробудените души това може да звучи като някакви клишета, но в тях е дълбоката тайна и дълбоката истина за живота ни. Който осъзнае това, който тръгне по Божия път, по пътя към светлината, любовта, мъдростта, той наистина ще се спаси. Сега се сещам за много хора са я посещавали, какви ли не истории, съдби и случки, те са описани в книгите ми, но един човек, който отива при Ванга заради така проблеми в семейството, на път е семейството му да се, в онези години, да се разведе с съпругата си, но той иска да задържи връзката в семейството и то да не се разпадне. Ванга му казва да направи нещо, да отиде в храм, да направи молитва, да занесе дар. И всичко ще се оправи. Така и става, семейството се закрепва и до такава и става дори още по-сплотено. И този човек казва: аз бях пълен атеист, след срещата си с Ванга станах изключително вярващ и до ден днешен съм и благодарен, че тя ми обърна очите към истината и аз прогледнах. Има много такива случаи, в които Ванга е насочила хората от безверие към вяра, от пътя на греха към по-правия път. И думите ѝ, между другото, думите ѝ много често са звучали, тъй като тя говори кратко, лаконично, често и с метафори, и не веднага я разбират. А тук е хубаво да подчертаем, че тя говори по-народному. И не винаги я разбират веднага какво иска да им каже, но минават години и думите ѝ се разкриват своя смисъл пред хората, на които ги е казала. Хората се сещат за тях и така с една благодарност и уважение в душите си към нея. Може би тя това го е правила съвсем осъзнато, говорейки им по този начин, за да може да даде избора на самата душа и тя да я разбере, когато е дойде момента за това, т.е. да не бъде едно насилствено вмешателство в живота на човека. Така е, тя не може да промени съдбата, нито пък има право на това. Тя не може да промени съдбата дори и на най-близките си. Всеки човек има свещеното право на избор да върви по пътя, по който е избрал. Аз го и казах преди малко, и ако трябва дори да греши с цената на страдания, на грешки, на болки, на болести, но идва момента, в който всеки си извървява пътя. Според Ванга съдбата е предначертана. Но в много редки случаи има така доста осенени души, които успяват да променят обстоятелствата в своята съдба. Но тя е виждала всичко, но далеч не е казала е много, много малко. Точно за да съхрани правото на избор на всеки, да постъпи според своята воля, според избора на душата си. В един момент от своя живот Ванга идва тук на Рупите, заживява тук и казва, че това е свещено място, много специално. Така съм си мислила, дали тя идва тук специално, не само за да се зарежда с тази енергия, а и за момента, когато вече ще я няма, и дали това място и позволява и я
подпомага и днес тя да има по-силна връзка с нас, тук на това място. Аз винаги, идвайки тук, сякаш я усещам. Усещам тази енергия, която сякаш тя излъчва към всеки един душъл с отворено сърце към нея. Избора на рупите като гнездото на Ванга, като мястото, в което тя се заселва доста по-трайно, е свързан с няколко неща. Първо, тя, когато 64-та година почива съпругът ѝ, Ванга е съкрушена. Те са имали духовна връзка. Той е бил изпратен просто за закрила, за защита. Той умира млад, тя много страда. Остава сама. В този период, след 64-та към 70-та, в тези години тя тръгва от манастир на манастир, за да моли да я приемат за монахиня. Тя иска да се спаси от целия този свят, народ, който се събира пред дома ѝ, и иска да се отдаде на служба на Бога. Отива в Самоковския манастир, отива и в още един врачешкия манастир, но и на едното и на другото място, те са женски манастири, и казват: сестра Ванге, ние те разбираме, но не можем да те приемем, защото ти, ако дойдеш тук, монашески обителта ще изгуби своето спокойствие и мир, тук хората ще те намерят където и да отидеш. Много човешки и го казват това, и тогава тя разбира, че като това не се случва, силите й подсказват и казват: отиди на рупите, там ще намериш покой, а ще се зареждаш и с енергия, защото мястото е свещено и душата ти ще намери и спокойствие, и връзка с духа. Когато Ванга идва тук, на рупите, тази местност е била много пуста. Идвали са хората само през лятото в горещите извори да се лекуват в минералната вода. И това е било време, място, което не е било обитаемо. Построяват и строителни войски една малка къщичка, барачка, в която тя започва да приема. Така, след време, на нея и се казва, че тя ще има едно здание, за което ще се говори дълго. Това и го казва, тя твърди, че това и го казва нейната покойна майка. Ти ще имаш едно здание, за което всички ще говорят. Впоследствие казва, че и Богородица и посочва мястото. Става дума за храма. Това е едно видение, много старо във Ванга, но когато идва тук, тя разбира, че това е мястото, където тя ще построи този храм, посветен на Света Петка. Така и става. И действително Ванга тук се чувства, душата и се чувства приютена и спокойна, по-далеч от града. Тя самата казва, че градовете не са концентрация на позитивна енергия като цяло, ами доста така, доста хаотична и доста тежка. И тя самата иска да избяга от Петрич. Искала е дори в Мелник да се засели, но там пък си е дава... Самия Мелник е малко градче и няма тази инфраструктура и възможност да поема потоците от хора, които са били ежедневно при нея, по стотици хора всеки ден. И така, рупите това спокойно, свято, тихо място, място, където много птици прелитат и тук миграционните потоци минават. Място, на което тя казва, че идват много извънземни. Тя тук често има срещи с представители на извънземни и дори с Лъчезар Филипов, с професора. Тук са имали разговори. Тя казва: аз ги виждам. Винаги ги е имало, но сега са страшно много. Постоянно прииждат и ми говорят. И така, тук намира усамотение и спокойствие. А дали си е представила, дали е знаела, че това място ще се превърне в това, което е днес? Мисля, че и това е знаела, защото е казала: рупите ще се превърнат във втори Йерусалим. Тук ще идват хора от различни вери от цял свят. В крайна сметка тя наистина помага и дава импулса да се облагороди и да стане възможност това място и този енергиен център да бъде посещаван днес от толкова много хора.
Да, така е. Това място е благодарение на Ванга, това, което виждаме, и искам да подчертая и ролята на нейния духовен син Димитър Вълчев, който също много прави, за да бъдат рупите това, което са днес. Много труд, много усърдие. Това е път, това е съдба. То е дадено това да се случи, начина по който се случва, и ние виждаме за наша радост друго такова място в България няма. И аз се радвам, че тя някак си е избрала хората и душите, които да продължат делото ѝ в името на доброто, на надеждата, на вярата, като символ на онова, към което тя зовеше цял живот, 55 години, всеки ден и всяка нощ, когато вие заспите, казва тя: аз се моля за всички вас, присъствам на много горещи точки, виждам кръвопролития, войни, много молитва, много вяра и катарзис е нужен на човека и човечеството, за да може да се спаси. В края на нашия разговор да ви върна в началото и думите на Ванга и нейния призив за обединение. Това сякаш днес изглежда най-малко възможно. Как всъщност ние да поемем днес българите пътя на, аз няма да го кажа, обединението, на единението? Ванга вижда добри дни за България, добро бъдеще за България, и наистина това са думите, които звучат като нейно послание и към политиците, и към българския народ. Само единението ще ви спаси. Много изстрада душата от нашето разединение и тя казва, че то е в основата и на това, че ни се случват нещата към добро. Но в същото време е казвала, че има много светли и силни души в България. България е благословена страна, казва Ванга. Не случайно силите ме изпратиха тук. България ще бъде и ще пребъде във времето. Нейният път е такъв. Нейната духовна звезда е такава, тя казва, че всеки народ си има звезда. Ами казва ли, че имаме дори две звезди? Това не съм чувала, но тя казва по-скоро, че всеки народ има звезда, а някои имат угаснала планета, и тези, които имат угаснала планета, ще се задушат в атмосферата на новите времена, които идват, и няма да могат да издържат. Ванга е казвала, че много светло бъдеще ни предстои, но ние сме нетърпеливи хората. Ние мислим, че това ще се случи от днес за утре или за 5-10 години в обозримото бъдеще. Аз силно и дълбоко в себе си вярвам, че това време ще дойде. Просто си вървим по пътя. Бавно, стъпка по стъпка, не са лесни тези процеси, но тя е провиждала, че един ден България ще бъде уважавана и тачена държава от всички големи народи. Самочувствието на българина ще укрепне, казва тя, защото той ще познае кой е. Българина е много древен, българското писмо е най-древното на земята. Казва, например, че тук в реките на река Струма, на дъното на река Струма, е бил изпратен, са били изпратени тленните останки на Александър Македонски в едно буре с мед. Той е бил като балсамиран. И тя казва, той е тук един ден. Това буре ще изплува и има много неща, които да се разкрият за древното минало на България. Тя казва, много неща са под земята, но един ден ще изплуват и българите ще разберат кои са. Казва, че тук е пак на това място, близо до рупите, е скрита, написана на специални плочки, древната ни азбука и някаква тайна, свързана с произхода на човешкия род, която се пази в под земята. Тя казва, че пред тази мраморна плоча има пирамида с кристална топка, която крие ключа към тази древна тайна. Пред нея има златен конник. И това нещо, когато му дойде времето, ще се разкрие. Изобщо твърди, че има много
археологически, много древни неща, които има да излязат, за да се свържем с нашата истинска история, която е била изгубена във времето. Но така е, в книгите са дадени тези нейни послания. Между другото, Ванга е водила разговор с съответно на човека, който я пита и задава въпросите. Тя казва, много имам какво да ви кажа, но не са ме питали. Не пред всеки тя си позволява да говори на всякакви теми. Петър Баков е един от хората, петричанин, пред който и с който тя е разговаряла много на духовни теми, за прераждания, за историята. С Огнян Стоянов, своя племенник, също е разговаряла много за извънземни, за духа, за Бог, за планетите. Много е знаела, много е било дадено, но като че ли не в това е била нейната мисия, а по-скоро да бъде до обикновения човек, да съхранява вярата му, да я събужда и да го води по този път към доброто, към любовта и добротата между хората. Това е нейното послание. Тоест, единението на българския народ е пътя към духа и древното познание, заключено тук на нашите земи. Така е, да. Дай Боже и ние да сме свидетели, да сме част от това време, в което ще станем част от това единение, лелеяно и от нея, и от нас, всички, които сме с Божия дух. Благодаря ви за това интервю. И аз благодаря.